Здравейте! Искам да поговорим малко за вината, когато човек се чувства виновен или тръгва от начало. Вината, която често ни съпътства, когато се изправяме пред големи житейски промени или решения, тя може да ни накара да се чувстваме, че сме се провалили или че сме наранили някого, дори когато действията ни са били необикновено необходимо за личното ни благополучие. Важно е да признаем, че вината не винаги е оправдана и понякога е отражение на нашите високи очаквания към себе си. В такива моменти е от съществено значение да си позволим прошка и да разберем, че да се откажем или да тръгнем по нов път не означава провал, а поемане на отговорност за собствения ни живот. Смелостта да си простим е първата крачка към истинското освобождение и личното израстване. По-скоро личностно израстване. Какво си готова да пуснеш днес, за да направиш място за нови възможности и радост в живота си?